15 август 2026 година, остров Лерос. Намираме се в Лаки или Порто Лаго, едно от най-уникалните места на острова, където сякаш времето е спряло в епохата на италианския рационализъм от 30-те години на 20 век. Порто Лаго е създадено като амбициозна фашистска утопия на Бенито Мусолини. Пред нас е сградата на общинския пазар Меркато с нейните чисти геометрични линии и емблематичната часовникова кула на Лаки. Порто Лаго е построено като военно-морска база на италианския флот и целият град е създаден от италианците. Затова в него няма да видите духа на Гърция, а по-скоро на Италия от рационализма. Лаки, остров Лерос.